Международните акценти сега. Гласуването в съвета за сигурност на ООН за организиране на доставките на помощи за ивицата ГАЗа за пореден път беше отложено. Междувременно продължават боевете в палестинския танклав. 12 палестинци са били убити при израелски удар по къща в град Хан Юнис. Израелски войници и бойци на Хамас водят ожесточени престрелки по улиците на втория по големина град в Газа, Хан Юнис. Здравните власти в Палестинския анклав съобщиха, че 12 палестинци са били убити при израелски удар по къща в града. Ракети на Телавив удариха южния район на Рафа, убивайки най-малко 20 души и ранявайки десетки други. Подложен на чуждестранен натиск да избягват цивилните жертви, израелският министр-председател Бениамин Нетаняхо заяви, че войната няма да спре, докато подкрепената от Иран Хамас не освободи останалите 129 заложници. А министърът на отбраната на страната Юлаф Галан заяви, че Израел ще се бори до край. В северната част на ивицата Газа дейността е съсредоточена върху окончателното прочистване на района и слизането под земята към дълбоките тунели, където открихме много голям тайник от всякакъв вид и значение, който ще бъде разкрит пред обществеността. Гласуването в съвета за сигурност на ООН за организиране на доставките на помощи беше отложено с още един ден. Преговорите продължават в опит да се избегне третото вето на Съединените щати върху действията във връзка с продължаващата вече два месеца война между Израел и Хамас. Първоначално 15-членният съвет щеше да гласува резолюция, изготвена от Обединените арабски емирства. Тя обаче многократно бе отлагана. Това, от което се нуждаем е достъп. Резолюцията има за цел да отговори на тази нужда, като изисква използването на всички сухопътни, морски и въздушни пътища, за да се позволи на влизането на помощ. Израел трябва да спре да блокира влизането на помощ и да позволи животоспасяващата помощ да влезе в газа. Конфликтът се разпространи и отвъд Газа, включително и в Червено море, където базираните в Йемен ирански сили на хутите атакуват търговски кораби с ракети и дронове, което предизвика създаването на многонационална морска операция за защита на търговските маршрути.